Света е изцяло неподготвен за подобна грипна епидемия. Мерките, които виждате, дори изглеждат малко разхлабени от това, което въвеждат другите държави, но ние първи ги въведохме. Защото се очаква един продължителен период. А в този продължителен период, ако си пак повтарям, убиеме производството, възстановяването в последствие ще бъде невъзможно. Така че да се мобилизираме, да сме крепки българи и какво ли не сме преодолели, да преодолеем и това. Паникьосване или истерия, или изкупуване. Храни има. В България, в Европа храни, консерви, хляб, брашно, запаси огромни има. Така че не е нужно това да се прави, така го споделям с хората.